Ами важна победа за ЦСКА, която позволява на червените да се изкачат в класирането. Господин Томаш, честито за победата. Позволете ми да започна обаче отзад напред буквално. Пожелания за бързо оздравяване на Густаво Босато. Имате ли яснота вече как е той и в какво състояние? Да, сега дойде с облекалнята, но се е разписал сам. Сътресение на мозъка и счупен нос. В лека степен сътресението, целият в кръв. Неприятно, но това са фактори, които не зависят от мене. Тези правила, човек засада, виждате докъде води. Но аз не знам, тези контузии, има си обяснение, но ако го кажа, означава, че се оправдам. Ако не търсите оправдание, обаче, защото съм убеден и хората също си мислят, и на вас не ви е лесно с всички тези контузии, какво е обяснението всъщност? Обяснението е много ясно, но ще даде като оправдание. Така че в ЦСКА хората, които работят, трябва да се справят във всяка една ситуация. Няма да не е лесно. Мисля, че червената общност е запозната с това нещо, но ако беше лесно, нямаше смени. Добре, тогава 3 принудителни промени, доколко объркаха и вашия план, защото със сигурност е така. Вижте, ние имахме един план за матча, контузия в 5-та минута, мускулна контузия, което не е нормално. Но в крайна сметка, в момента за ЦСКА са важни резултатите. Да, аз и екипа сме романтици и искаме да го направим с определен стил и начин на игра. Няма да не е лесно, но резултатите са важни. Затова поздравявам футболистите за победата. Тогава резултатът ли беше най-важното, ако искате дори като отговор след поражението от Левски? Да, резултата беше. Аз и виждах и напрежението в футболистите, които играят с напрежение. Смея да твърдя, че това са най-добрите футболисти в България, като индивидуалности. Далеко сме още от това да сме най-добрият отбор. Да, неприятни загуби, но аз смея да твърдя, че откакто аз съм и Ботев можем да победим, и Черно море можем да победим, и Левски можем да победим. Моята огромна грешка се казва септември. Шопов асистира, Коелипов кара гол, двама от футболистите, които са различни спрямо от тези 11, които започнаха срещу Левски. Означава ли това, че момчетата, които днес стартираха от първата минута, очевидно са осъзнали това, което ви искате от тях и достатъчно добре разбират важността на този двубой? В ЦСКА всеки един футболист е важен. Аз както не чета, но явно футболистите четат. Имаме екип, който работи с мените в ЦСКА и ме запознава какво пише от всеки един ден, кой си тръгва, кой идва, имало някаква чистка. Ще ви го кажа така, докато аз не кажа кой да си тръгне, няма никой да си тръгва. Така че това са спекулации, казал съм го на футболистите. Годин Коелипов реализирал на практика вече 3 от последните 6 гола за ЦСКА. Утвърждава ли се и той обаче като основополагаща фигура в атаката на тима? Колко реализирал? 3 от последните 6, ако не бъркам. Като реализира 10, 12, 15, 20, ще съм доволен. След 3 неуспешни резултата, победата днес, понеже и сам споменахте за напрежението, ще го свалили малко или много? В ЦСКА трябва да се справя с напрежението и в ЦСКА винаги има напрежение. Естествено, че няма го свали. Следващия матч е много важен. Последващия също е много важен, а по-последващия също е много важен. Така че, ако ние не можем да справим напрежението, значи някъде сме сбъркали в преценките си. Благодаря, успех. Всичко най-добро.